На 14 февруари честваме Трифон Зарезан, денят на виното, лозарите, кръчмарите и градинарите. Макар всяка година празникът да се радва на голямо внимание и да е отбелязван шумно с много веселба и усмивки, малко от нас знаят историята на неговия произход. Именно за това в следващите редове ще се опитаме да ви запознаем с обичаите и традициите, свързани с този ден, и се надяваме по този начин да успеем да ви предадем поне една малка част от празничната му атмосфера. Според православната църква, свети мъченик Трифон е роден около 225 година в село Комсада. Той живее праведно и загива заради отказа си да отхвърли християнската вяра. По време на гоненията срещу християните светецът е арестуван, подложен на мъчения и обезглавен. И докато житието на свети Трифон ни запознава с човек, чийто път е изпълнен с много тързания, то народни предания в някои части на страната твърдят, че той е бил брат на Богородица. Легендата гласи, че един ден в началото на февруари, докато Трифон подрязвал лозето, видял светата майка с пеленаче в ръце и се присмял. На Богородица и домъчняло, но нищо не отвърнала. Само като минавала покрай къщата му, рекла на Трифоница да бяга да превърже мъжа си, защото си е отрязал носа. Жената се затичала и видяла, че Трифон, малко, понаправил глава, подкъстрял старите израстаци. Той се очудил, като я видял така оплашена, а тя набързо споделила какво и казала Дева Мария. Трифон отново се присмял, казвайки, че не е пиян, та да си отреже носа. Понечил да покаже, замахнал с косера и клъцнал носа си, откъдето и различните наименования на празника: Зарезанов ден, Трифон Чипия, Трифон Зарезой, Трифон Пияница. Първоначално в България на 14 февруари се чествал Трифонов ден, в почит на свети мъченик Трифон, смятан за покровител на лозарите, винарите и кръчмарите. След приемането на Григорианския календар празнуването му се измества на 1 февруари, а 14 февруари започва да се отбелязва като Деня на лозаря. Въпреки разминаването и объркването, в българската традиция двата празника продължават да се преплитат, за което свидетелства и фактът, че светецът често е изобразяван като младеж, който носи различни инструменти за рязане. Според етнографи пък, честването на Трифон Зарезан води своето начало още от времената, когато по нашите земи са бродели племената на траките. Ароматното и силно вино, произвеждано от тях, било прочуто в цял свят. Според траките упойващият ефект на алкохолната гроздова напитка помагал на жреците да влезнат в контакт с боговете и по тази причина те създали култа към нея. Тракийският бог на плодородието, виното и веселието е познат под името Дионис, и се смята, че именно свети Трифон е негов по-късен наследник. Въпреки че в житието му не се споменава нищо свързано с лозя и вино, е факт, че празникът на светеца почти съвпада с честването на Дионисиевите празници, по време на които буйните вакханки танцували с малки сърпове в ръка в чест на виното. Независимо от своя произход в миналото, Трифон Зарезан е бил обвързван с много обичаи, някои от които са запазени и до днес. Традицията повелявала стопанката да стане рано сутрин и да умеси и опече обреден хляб, украсен с лозово листо. Освен питата задължително се приготвяла и кокошка, пълнена с ориз или булгур. Тя поставяла всичко заедно с баклица с вино в нова вълнена торба и с този товар изпращала мъжа си на лозята. Там стопанинът се прекръствал и с косера отрязвал 3 пръчки от 3 корена. От пръчките правил венец и закичвал кълпака си, а корените поливал с донесеното вино, светена вода и поръсвал с пепел, запазена от бъдни вечер. Този ритуал се нарича зарязване. След това всички се събирали и избирали царя на лозята, който най-често е най-щедрият и уважаван мъж в селото или този, през чието минало царуване лозята са се радвали на благоприятно време и плодородие. Той бил окичван с венец от здравец, чиншир и млади лозови филизи, ритуал, който отново ни напомня за древния тракийски бог Дионис. Тогава всички мъже вадели от торбите гозбите, приготвени от техните жени, и правили шумно угощение.
След като приключило, царят се качвал на колесница и всеки се редувал да го тегли до селото, където минавали от двор на двор, прасели с бълсилкова китка и благославяли. Домакините ги посрещали с вино в бял котел, като давали първо на царя да пие и след това на придружителите му. С останалото вино поливали царската глава и изричали благословията: «Хайде, нека е берекет!» Да прелива през праговете, а царят отвръщал: «Амин!» След като всички домове били обиколени, мъжете отивали в царската къща, където царя се преобличал в нови дрехи и угощението и веселбата продължавали или на неговата трапеза, или на мегдана под звуците на гайди, гадулки и тъпан до първи петли.